Здравейте! И отново сте с YouTube канала на Иво Бенов Англик. Днес излезнаме малко навън да подишаме чист въздух. Все още не е разрешено да пътуваме и да ходим за риба. Но с удоволствие ще ви спомена, от другата седмица вече ще има видеа и на язовира. Ще можем да ходим за риба. В днешното видео реших да ви споделя как правилно да си поставите щекарския стол и как правилно да си поставите ролерите. Днешното видео ще си говорим за това и как правилно да държите щеката при риболов. Искам да се извиня за вятъра, който се чувам в видеото, но днес не беше много хубаво времето. Много духаше, дори заваля и дъжд, но така е. Когато си обещал нещо, трябва да се държиш на обещането и съм казал, че в петък ще има видеа и трябваше да направя видео да ви посна в петък. Още веднъж извинявайте за шума, който е от вятъра. Ще гледам какво мога да направя като се прибера вкъщи, като обработвам видеото, но знам, че пак се чува вятър. Благодаря ви! Какви са основните правила в поставянето на щекарския стол? Значи трябва така да сложим стекарския стол, така да го разположим на мястото, на което ще хващаме риба, за да на нас да ни е удобно. Понеже цял ден да хващаш, трябва да ти е удобно. Когато седнеш, да няма болки в кръста, да не те притеснява нищо, да няма после болки в колената. Това нещо става, когато самия стол стекарски не е направен и не е поставен както трябва на платформа или на каквото ще да. Сега ще ви покажа начина, който трябва ви да го правите. Винаги поставяме стола на най-ниското ниво. Никога горе. Виждал съм хора на 2 метра над водата, за колко правя това нещо не знам. Единственото нещо, което правя, първоначално е да се вдигна задните крака нагоре-долу около 2 см. След като се дигна задните крака, минавам напред. Запомнете, че от задния край трябва да е малко по-навдигнато, трябва да се получи нещо е тук. Тук един малък трик пак, който ще ви покажа. Винаги нося, винаги имаме една от тези купички със себе си. Виждал съм хора носят нивелири и така нататък. Няма смисъл от тази цялата работа. Купичка с вода, достатъчно. Пълни ми е с вода от язовира, в момента използвам тази, защото не съм на язовир. И гледате нивото на водата, виждате как е ръбчето, това ви като нивелир ви показва кое. И както казах, от задния край трябва да е малко по-високо, фактически трябва да се получи нещо и такова. Следващото важно правило е, когато стъпим на скарата на щекарския стол, виждате къде е коляното, значи горе-долу 4 пръста, да ви е по-надолу стола. Когато седните, да може да се получава тази чупка, както я виждате. Да ви е изправен, да не ви е надолу, примерно така, да не ви е така. Трябва да е право да се получва, да се получава този ъгъл. И краката, петите отдолу трябва да ви да стъпвате с цялата пета. Не така, не по този начин, трябва да сте стъпнали с цялата пета. Това е правилното. Виждате как се получава като буквата Г. Тъй. Нека да преминем към следващия момент. Как да поставим ролерите за щеката. Как е правилно? Моите ги поставям, когато хващам с цяла щека на 13 метра, винаги използвам два ролера. Един на втора секция и половина и другия пак на втора секция и половина, което ще ви го покажа сега. Как правиш?
Седнал съм тук, стеката трябва да е до мен. Така, по този начин да ми е удобно, да мога да си слагам топките и да работя. Не така, не виждал съм хора, тук долу едвам, прекарват. Трябва да бе почти на нивото на коляното. За да може винаги да знаете, като не да може да се хванете стеката. Не, има хора съм ги виждал, високо на ръцето, знам за какво е. Дай! Както казах, имам два ролера. Дай да покажа тук цялата дължина щеката. Една, две, две третата секция, на половината. Аз забравих да си ги взема да ви покажа. Те също предпазват щеката от нараняване и щупване. Това е моят начин, по който аз си слагам ролерите. И едно също важно правило забравих да ви кажа. Това правило е следното. Когато седнете на стола, никога не слагайте ролерите зад вас плътно. Винаги ги слагайте на, ако сте десничари, на 11 часа. Ако сте левичари, на 1 часа. Никога не ги слагайте на 12 часа. Винаги ги оставите малко настрани. Защо? Хващаме, ето. Ей, хващам, засичам, никога не гледам. Гледам само на първия ролер, търкалям на другия. Оп. Това мисля, че е достатъчно за ролер. Ставете. Сега ще ви покажа как да си, как да държите щеката. Слагам си топсета. Снимавам. Ако ще се отпреде на топсета, да не падам пред мен. Изпълната щека няма нито чупене, нито мърдане. Седите на едно място и чакате калване. Значи тези работи е така. Това нещо трябва да се получава. Трябва да изобщо да не мърдат. И както казах, ето е. Ето е позата. Това е позата, която трябва да ставате. Даже малко може някой път да наклоните тяло. Кажем така. Това е. И примерно засичаме, хващам риба, само поглеждам назад на първия ролер и перфектен автоматично сесион на другия ролер. Съм ви помогнал много. Благодаря ви, че сте с канала на Иво Бенов Англин. Който не го е направил, ще помоля да сабскрайбни канала, да дигне пръстчета нагоре, на който му е харесало, на който не му е харесало, надолу.
няма проблем. Радвам се на всички, на тия дори надолу правят също. Живи и здрави да сте и както казваме тук в Ирландия, Tidelines!